днешния клип, който ще правим, че отново ще правим футболни предизвикателства и като цяло за днешния клип футболните предизвикателства ще бъдат волета, глави, пряв свободен, гради и атаки. Така че, кога започваме първо? Ако ще гради? Добре. Почваме с гради. Имаме сега 5 опита за гради и който цели повече гради има точка. Аз съм първо. Пане, брат, дай точно. Ако им ли го? Не. Пак е града, бе? Това е пак. Последния имам колко цели? Един? Още един сам. Колко целих? Един? Един, след това втори, трети там, четвърти. One eternity later. Да видим дали са такъв балон да не вкара. Така, следващото предизвикателство, което ще направим, ще бъде прекия свободен. Като цяло аз оттам някъде ще бия и той ще бъде на врата. През това време и трябва да вкарам бет, за да взема 5 точки. Или просто колкото вкарам, толкова точки взимам. Точно така, айде. Накрая на предизвикателството, който е с по-малко точки, не взима точка. Това е ладно. Сега ще спрем атаки, Гоша на врата, аз му влизам на атака и трябва съответно да вкарам. Който накрая на това предизвикателство с най-малко точки, Гобян точка. В момента резултата е 1-1 със след този млад плешив господин. Започвам. Не знам какво правя за живота си. Брат, това е за по-добре. Последната.
Кошо ме бие в момента 2-1 и сега е време за... Той ще ми хвърля, аз трябва да вкарам във вратата с глава. Имаме 5 опита и да видим кой ще кара едно. Няма видео за врата. Два гола, 3 гола. Тук ме бияваш. Стига бе! Сега ме волета. Ако аз те бия на това, изравняваме и играем до спито златен гол. Добре. Ако ти ме биеш, ти печели всичко. И ми разбиваш на менеца в главата. Айде, добре. Ако аз загубя, ти ми биеш на менеца в главата. Да. Аре, давай, оттам ми фърляш за волета, имаме 5 волета. Готов? Да. Не за глава. Айде, още доста. Моя брат се свърля губките. Дай го. Узнавай, брат. Втория клип от новата поредица, който съм превит. Което значи, че мога да чакате в следващия сезон, нали? Много ясно. Което означава, че сега трябва да ходя да ми разбият яйца в главата. Давай.